Само си кажеш двете. Цветозар Манолов. Цветозар. Цветозар Манолов, капитан на отбора си. Да. Доволен ли си от мача? Всъщност излишен въпрос. Като за първи матч се получи изключителен матч. 7 гола. Почнахме много отпуснато. 3 на 0 за противника. Имахме така късмет. Обърнахме, спечелихме, взехме си първия матч, който беше важно за да започнем с победа. На моменти превърчаха искри по терена. Ами така е, по турнирите все пак тук сме повечето аматьори, за повечето е важно да спечелят, има повече страст, но това са нормални работи, футбол е. Смяташ ли, че спечелите турнира? Ами отборите са доста силни, даже сме да твърдя, че са по-силни от миналата година. Всичките отбори, 8 отбора и 8-те отбора са много силни. Има ли така аматьорския футбол бъдеще като развитие, като организация? Ами, според мен има, даже тя започна преди, може би, 5-6 години така да се развива в България. На добре вървят нещата. Да, защото в други държави са доста напреднали. Ние така вървим в така едно добро темпо. Базите достатъчни са според тебе? Базите. Да, базите, много добри условия. Смятам, че не е толкова важно базите, колкото нивото на футбола, но повечето момчета, които играят, все още продължават активно да състезават и така дигат повече нивото. Смятам, че се развива добре. Правилна посока. Благодаря.